Разказите на едно коледно джудже от Веселина Караиванова, прочетена от мен, Бончо Бонев. Име Пумпел. Възраст 166 години. Вид коледно джудже. Ръст 7 см с бутуши. Местоживеене Лапландия. Любим цвят оранжев, червен, зелен. Любима храна печена тиква с мед и орехи. Коледни бисквитки. Страх. Страхувам се единствено от гладен елен. Мечта – да карам сърф на морето. Идол – дядо Коледа. Да много прочете. Хоби – да правя вълшебства и да пека бисквитки. Здравейте! Както вече прочетохте, името ми е Пумпел. А това, че съм на 166 години, далеч не ме прави стар, защото коледните джуджета обикновенно живеем повече от 400 години. Аз съм едно от вълшебните джуджета на дядо Коледа и задачата ми е на 1 декември да се промъквам незабележимо в дома на семейството, което ми се е паднало от великденското яйце. Тази година ми се бе паднало да поживея в дома на Емил и родителите му. Погостувах им чак до Коледа, а в полунощ, малко след бъдни вечер, дядо Коледа дойде да остави така дълго очакваните подаръци. Аз се качих на жената му и заедно потеглихме обратно към Лапландия. През всички тези дни, докато живеех там, никой от семейството не биваше да ме вижда, защото така щеше да се развали коледната магия и трябваше да си тръгна. Но това не бе особено трудно, защото ние, джуджетата, спим през деня, а нощем, докато всички спят, работим и правим всичко останало. Когато се нанесох в дома им, си закачих вълшебната вратичка на най-подходящата стена и с помощта на едно сложно вълшебство я отворих, за да вляза в новия си магичен дом. Още на първия ден написах писмо на семейството, в което се представих и разказах за себе си. А за да им напомням, че в дома им живее вълшебно джудже, често оставих бележки, правех вълшебства, а понякога и бели. Разбира се, давах и задачи на Емил, които той трябваше да изпълнява. По този начин успях да го опозная и да разбера дали наистина е добро и послушно дете, както пишеше в писмото ми от великденското яйце. През останалото време работих много, защото дядо Коледа и тази година не бе пропуснал да ми изпрати един дълъг списък с играчки за правене. Но, скъпи приятели, да, ние джуджетата наистина сме много работливи, но и обожаваме забавленията. В дома на Емил преживях страхотни приключения и срещнах нови приятели. Затова искам да ги споделя с вас. В тази книжка ви разказвам 8 от моите най-интересни истории от миналогодишното ми гостуване. Вярвам, че ще се забавлявате. А сега се пригответе да потънете в магичния свят на коледните джуджета, изпълнен с много вълшебства, смях и приключения. Ваш Пумпел. Послепис. Очаквам с нетърпение да разбера къде ще гостувам през следващите коледни празници. Кой знае? Може този път да съм в твоя дом.